Казвам се Нелия Пашова. Повечето мои почитатели ме познават под името ми Апаш Illustration. Това е името на бранда ми, под който представя много продукти с анималистични илюстрации. Правя много портрети на кучета, издавам книги, игри. Винаги съм рисувала, в смисъл от малка, откакто се помня като същество, да си спомням, че нещо съм рисувала. Родителите ми много са ме подкрепили в това, нали, не са казвали, това не е сериозно, нали, аз избери нещо по-сериозно. Бях заобиколена от приятели и имах някаква среда, в която така, всички рисувахме и беше приятно. В смисъл, правиш нещо, което обичаш, без да мислиш, нали, с това ще изкарвам ли пари. Никога не съм го мислила, с това ще изкарвам ли пари. Просто виждах автори, които правят някакви много готини неща, бижута, керамика, сувенири, играчки, картички и просто покрай това нещо ми дойдоха идеите, аз ще да нарисувам, примерно имам някакви рисунки, що да ги направя на картички, що да не ги направя на нещо друго и някакси постепенно и поетапно, без някакъв бизнес план.